която пише информация, моля да се запишат всички участници, които биха желали да take part, демек да вземат участие, да играят в игри с наяждане с тиква, замерване с картоф, нативане с бира. Въобще игрите включват надяждане, надпиване, но само до тук. Само входни дейности, никакви изходни. Друго, което искам да ви кажа, вече това е сериозно. Още веднъж, моя, който има желание да участва в игри, надпиване, натяждане и друго над, моля да се запише в... къде да се запише? Човек, който е тренирал. Една тема бързо пиене набира. И аз не мога да пия. Отказваш ли се? И... Той се отказва. Георги... Два назад малко. Цанев се отказва. Си уличал ли ето? Браво. До тук. Време. 3 секунди. 3. Победител Борис Димитров 057. Аплодисменти. Който иска да се запише за пейнтбол, може още от сега да. Това е една позиция. Задъж. Стой ефекта на вентилатора, нали знаеш? Ще ни опръскаш. Окей. Стартираме. Старт! Ало. Ало.